Днес сме тук, за да споделим етап от действието на механизма за съвместна работа на институциите по обхващане и включване в образователната система на учениците в задължителната предучилищна и училищна възраст, който механизъм е постоянно вече действащ и е утвърден и приет с постановление 100 от юни месец 2018 година на Министерски съвет. Съвсем накратко искам да споделя, че на този етап и да не очаквате от нас да получите цифри, брой върнати ученици, брой записани, брой, които са в риск, защото тази официална информация се предоставя единствено и само от Министерство на образованието и науката. Предстои такова обобщение, защото аз казвам, че това е етап от действието на механизма. Този етап сега ще започне следващата фаза, тъй като през месец юли предстои всички общини отново да дадат предложения, ако се налага, разбира се, промяна на районите за обхват. В месец юли отново директорите на образователни институции, училища и детски градини да предоставят информация, ако се налага промяна в екипите за обхват, за да може вече през месец септември да започнат действията си новите екипи. Можем да кажем, че през тази учебна година, която вече е на финала си, за повечето от учениците приключи, но действията на 75-те екипа в регионално управление срещаха огромно разбиране и съдействие от всички институции. Беше създадено координационно звено към областния управител с представители на всички институции, именно за координация на действията. От своя страна, всяка една община също координираше изпълнението на механизма съвместно с ръководителите на екипите. Беше много, мога да кажа, че в нашата област много добре работим и с Министерство на вътрешните работи, тъй като от тях също срещаме съдействие по повод на децата и учениците, които са заминали в чужбина, тъй като за да бъдат отразени всички действия на всички действия на екипите в информационната система, която действа на територията на областта, е необходимо статуса на всеки един ученик да бъде отбелязан, дали той е дете в риск, ако отсъства от учебни занятия или има някакви други проблеми, а дали ученик, който е заминал в чужбина, именно тук е работата на МВР, за да установяват и те ни представят много точна и достоверна информация относно движението на децата извън напускащи и влизащи в страната. След това, естествено, екипите, които са с ръководители, колегите ми от регионално управление, те имат така на разположение, мога да кажа, по 4-5 до 6 екипа с различен обхват. Обхващаме територията на цялата област, училища и детски градини. С информационната система за работа по механизма към момента работят всички училища, работим и ние, отразяваме и работим чрез тази система. На този етап не са включени все още детските градини, но за сметка на това такива устройства са предоставени на регионална здравна инспекция, на областна управа, на всяка една от общините. Така че по този начин се избягва и тази административна тежест с извеждане и изпращане на различни писма, когато се установи и се въведе информация чрез тази система, съответно всеки един от нас, когато тя касае, може да я вижда и я получава. По този начин директорите на училища също могат да отбелязват и медицинските бележки, които когато имат някакви съмнения, вече съответно регионална здравна инспекция да извърши проверка, но те отбелязват това в системата. Така че в общи линии всяка година се усъвършенстват действията по механизма. Трудностите, които срещаме, и те са не само на регионално, национално ниво,
са именно задържането на учениците, защото тук съм поканила колега директор на училище, който е чието училище и наистина има такива проблеми. Ние не го отричаме, в много училища има такива, но имаме и много добри практики, които също можем да покажем. Затова и госпожа Бояджиева е тук. Тя е ръководител на няколко екипа и има и добра практика, която може да бъде показана. Защото това, че децата и учениците не посещават учебни занятия и отсъстват, в много от случаите се дължи на отношението на родителите към образованието и към образователния процес. Затова едно от основните действия е тези срещи, които ние също провеждаме на регионално ниво, но каним и родителите. Или когато екипите посещават, а също се стремим тези екипи да бъдат в пълния си състав, защото въздействието на един екип, в който има представител на МВР, представител на общинска администрация, представител на регионално управление и на училището, има по-голямо въздействие, отколкото когато само класният ръководител посети адреса, за да каже и отново да констатира, че детето не е на училище. Аз ще спра до тук и ще помоля госпожа Трандева и тя да сподели за работата по механизма. Нашето училище работи още от началото от създаването на механизма заедно и съвместно с директор съм на Су Христо Сваренски, да се представя. И до голяма степен тази дейност с всички институции, включени в екипите, облегчава работата на нашия екип в училище. Тъй като ние и до този момент, преди създаване на механизма, непрекъснато сме на терен в квартала, по домовете на нашите ученици, класните ръководители едва ли не ставаха част от техните семейства. Но действително въздействието е съвсем различно и респектиращо, когато представители на изброените институции се явят в дома на съответния ученик и за пореден път му обяснят какви могат да бъдат последиците за ученика и за родителите, когато не посещава училище. Нашата задача е да идентифицираме учениците по критерии бройни извинени отсъствия и ние тази информация подаваме в информационната система, която структурите МВР, районно управление, училище, социални служби имат различна иерархия. И след като ние идентифицираме учениците, които подлежат на контрол по механизма, обявяваме мерки, които биха могли да въздействат на съответния ученик, на съответното семейство, тъй като ние най-добре познаваме проблемите на този ученик. До сега сме извършили, не мога да кажа точно колко на брой, но доста такива посещения по домове на наши ученици, но за съжаление в много случаи при тези посещения се установява, че ученик, който е направил неизвинено отсъствие, допуснал, вече не е в България. Опитваме се да дисциплинираме родителите, когато напускат България, да ни уведомяват най-малкото, което е, но все едно, още има и такива случаи. Началото... За това, че не уведомяват училището ли? Не. То много лесно. Не мога да излезе извън страната, ако на границата ни покаже, че е точно тази работа. До този момент не се е изисква. Другото е, ще приказваме десетки години, че циганчета не знаят азбуката. Няма да я знаят. Трябва ли? Добре, след това аз ще отговоря. Да. Те бягат просто.
Тези въпроси се коментират, да, има такъв проект да се изисква удостоверение от училището, в което е учил ученика, че се е взело удостоверение за преместване и да има възможност в държавата, в която отиде, да продължи своето образование според правилата на съответната държава. Да, но все още не е активно действащо това предложение. И голямо съдействие, голяма помощ беше за нас от МВР, когато чрез тяхното участие в информационната система, те могат да ни дадат информация за съответен ученик, дали действително е в България или не. Тъй като има проблеми с това, някои родители пък си мислят, че като кажат, че напускат страната, и край вече няма да бъдат обезпокоявани от институциите, но вече с сътрудничеството ни с МВР, ние във всеки един момент можем да проверим този ученик дали е напуснал и дали е на територията на страната, на града, и оттам нататък вече да прилагаме съответните мерки. Оставайте, така казвам, че няма да дават децифри, но все пак в рамките на едно училище, вие да се знаем къде се намира, можете ли да кажете за тази учебна година, която приключи, какъв процент от децата изчезнаха? Не, те не изчезват. Да, които са заминали, имате предвид. Не, просто че ги няма в учебния процес. Които не са в училище по различни причини. Да, но тя колко вече така и не завършиха. Аз мога да ви кажа колко заминаха в чужбина. Колко? Да, няма да. Проблем. Тъй като ние водим такава статистика по удостоверенията и съответно това, което ви казах, сътрудничеството с МВР. Да, само за тази година от началото 90 ученика са заминали в чужбина. 90? Колко общо деца имате? В началото на годината бяха 560. Което никак не е малко. Една пет. Да. И в последните години, последните 3 години, това е тенденция. Всяка следваща година все повече семейства се изселват. Това се установява и когато ходим на посещение в квартала, квартала е празен. Няма. Без значение, от първи до осми. Без значение, да. Да, те са средно училище. Да. Не, това аз се извинявай, само вмъквам се тук, но наистина това броя на учениците, които на национално ниво, броя на учениците, които напускат България и които не са в образователната система, наистина е висок. Това го установихме, когато механизма тръгна. Но има такива, които се връщат, и аз веднага го казвам защо, защото пък ние, пък и както в училище, регионално управление работи комисия, която признава документите на деца и ученици, обучаващите се в други държави. И сега не мога да кажа цифра, не защото не искам, но различен е броя. Имали сме случаи, когато на месец имаме по 40 или 50 документа на ученици, които се връщат от друга държава, или са чужди граждани, или са българи, които са били известно време в чужбина, и съответно ние признаваме техните документи и те влизат обратно в нашата образователна система. Да, разбира се, има и такива, и то не е малко такива деца, които, допускайки, ходят на училище в различни държави, и в Гърция, и в, включително и в Турция, и в Франция, и къде ли, Испания. Така че има наистина такова движение. А понеже пък документите за от 1 до 6 клас съответно се признават от училищата, от комисиите, които работят, така че училищата също имат такива ученици, макар че ние също ги знаем, защото обикновено си кореспондираме по темата с цел така подпомагане за взимане на правилно решение за признаването на съответния клас, срок или пък образование. Там са почти 100% от ромски произход и от турски се отидят, нали? Къде? В училище? Да, на последните години станаха почти. Деца от друг произход, етнос българските вчерни. В училище? Да. Говоря към Жени Митрова, които да отсъстват от училище. Да, разбира се. Има и такива деца.
И аз за това казах, че имаме и социален... Да, какъв е по-големия? Естествено, от уязвимите групи, от децата и учениците от ромски произход е по-висок процент на отсъстващите, не непосещаващите, отсъстващите, даже и непосещаващите. Ние също не е лесно, много е трудно и аз с благодарност към всички учители и екипи, защото това е наистина един труд, който те полагат. Започнаха тя и госпожа Бояджиева, може би ще сподели след малко за националните програми, които подпомагат и финансово екипите, защото това също е много важно. Трудно е и даже на последната среща, която правихме с министъра на образованието и науката, споделихме и трудностите, които изпитваме с така наречените сезонни работници в кавички, защото те са малки. Вие сами знаете, розобер, гроздобер, орехи, тючун, череши и така нататък, лавандула, нали, всичко се знае, в различните райони е различно. Правим опити, информираме инспекцията по труда, информираме агенция на закрила на детето. Има случаи, когато, нали, се извършват проверки. Мисли се за така по-добра стиковка на всички тези институции, защото вие сами знаете, че отивайки да речем за череши или за рози, родителя води децата си, всичките деца. Естествено, че той няма договор, той отива и какво от това, нали, казва какво от това. Той взима една сума за днешния ден и за това работи се, мисли се и се събират и предложения в тази посока. Това е една от трудностите, която ние също отчитаме и на територията на града, и в малките населени места, и в Павел Банско, и в Мъглиш, Николаево, Гурково, навсякъде, просто в различните всички общини това го отчитам. Така че... Ами на територията на нашата област не е висок процента. Не мога да кажа точен процент, но на ранните бракове, да. Защото такива бракове няма. За незаконно съжителство между непълнолетни, да, в реално да. Съдказала, ако това са малко... А за непълнолетни, но то е всъщност е важно, според мен е важно дали тези деца и ученици също са обхванати в образователната система, защото те ранни бракове нямат. Да, говорим за съжителство и това е много добро, според мен, че има такива дела, за да се покаже на обществото, че в крайна сметка се работи и там. Трудно се променя, как да кажа, този начин на живот на този етнос. Ние тук много се сътрудничим и си помагаме и с различни неправителствени организации, които също ни подкрепят с разяснителни кампании, които ние включваме. Сътрудничим си с местните лидери, така да се каже, в съответните квартали за тези, за да ги обхванем, но факт е, не мога да кажа точен процент. Това не водим такава статистика. Нали знаете, бабата седми клас, майка... Да, да, това, знаем. Знаем, това знаем, да. И има вече две деца. И госпожа Бояджиева може би да ви сподели, защото не е толкова черна картината. Аз съм оптимист, така че мисля, че ще вървим в оптимистична път. Оптимист съм, да. Да, една полезна практика да ви разкажа от моя екип. Значи става въпрос за дете, което преди 8 години постъпва в подготвителната група на едно училище в малко населено място. Детето е лишено от родителски грижи, в акта му за раждане съответно отбелязано баща неизвестен, но преди навършване на 2-годишна възраст детето е изоставено от майката заедно с по-голямото братче на грижите на бабата и дядото. И оттам нататък това дете постъпва и всъщност е в училище до 4-ти клас. То среща проблеми с усвояването на учебното съдържание поради ниската степен на владеене на езика и бедния речников запас. Но в крайна сметка, още повече, че
полагат се грижи за детето в училище, но пък ниският социален статус на семейството пък принуждава бабата и дядото съответно да потърсят работа в друго населено място. И се стига до там, че детето след завършване на четвърти клас престава да ходи на училище. С много усилия и благодарение на както на нашия екип, така и на колегите от Държавната агенция за закрила на детето и полицията, детето е върнато в образователната система през 2016-2017 година. Благодарение на екипа в училище, който му оказва всякаква помощ и допълнителна подкрепа, допълнителни консултации, допълнителна работа с него, стига се до ежедневни посещения, дори в дома на семейството, за да се обяснява как това дете трябва да ходи на училище и така нататък. В крайна сметка успяват и детето в момента е на 15 години, в 7-ми клас е, да. Но пък той в момента представлява интерес като лице, което да допълва семейния бюджет. И дядото много често го използва за трудови дейности. Но все пак, благодарение на търпението на екипа и ежедневните посещения, успяват да задържат детето и се надяваме, че то поне ще завърши 7-ми клас, за да може евентуално, да, основно образование, за да може евентуално да се реализира на по-нататък или евентуално на трудовия пазар, но трябва да ви кажа, че това наистина е много. Трябва човек да бъде много близо до това, за да го осмисли, да разбере, че наистина се изисква много търпение, за да може едно такова дете да бъде върнато в училище. Съответно, към всяко дете подходът е индивидуален, защото навсякъде просто всичко е различно. Но те успяват. Да, аз пропуснах да отбележа за общините, като споделих, че всъщност се налагат и актове. Активно това действие се извършва. Една част от тях, казвам, една част от тях се плащат и даже имаме такава практика на върнато дете, след като родителите са санкционирани и след като училищния екип е разговарял с родителите, детето започва и редовно посещава една от професионалните гимназии в Стара Загора, защото важно е наистина да върнем детето, но важно е да го подпомагаме, когато то е върнато в училище, защото не само присъствията, а вие сами знаете, че когато си отсъствал и когато си изпуснал толкова много неща, трябва да се работи. Затова училищата работят и дават и допълнителна и обща подкрепа. Голяма част Министерството на образованието и науката отпуска много средства и за национални програми, за които може да видите и в брошурите, които сме оставили, за да не губим много време, но както и за средства, които Министерството на образованието и науката отпуска на училищата с уязвими групи, именно за работа, за допълнителна подкрепа, която училището трябва да предоставя. Не просто нали, с този дух учителския и това, което сме го правили, но сега мисля, че училищата се чувстват и по-спокойно, в смисъл такъв, че са подсигурени със средства. През миналата година бяха включени в тази национална програма и професионалните гимназии за тази учебна година, защото в предходната не бяха включени. На тях също им се налага да извършват този обход, най-малко за командировъчни разходи, защото ние, екипите всъщност се движат из целия регион, както и средства, с които ние осигуряваме и за другите институции, и за нас, разбира се, за регионалното управление, за рекламни материали, също за извършването на такива обходи на адрес. Колко са санкционираните семейства? Ами, сега различно е във всяка община и аз поделих, че няма да казвам цифри на този етап. Не може да тръгнем от тук с общи приказки, нали разбираш? Не, не са общи приказките. Точно си общи приказки, да на нас това не върши работа. Аз споделих, че
цифри и данни по повод на брой ученици. Какво ги пазите и кога ги пазите? Не, не ги пазим. Значи Министерството трябва да ги обобщи, да ги даде и тогава... Не разбирате ли, че Старозагорска област някой може да бъде в една централна медия, защото това са лакърди. Всички знаем колко... Аз много благодаря за определението. Можете ли поне да кажете какъв процент от върнатите деца в училище не... Отново са отпадна. Да, мога да кажа около 3. Да. Да, отвърнатите отново са отпаднали. Да, 3, не 30, 3. Да. 3% отвърнатите отпадат отново. Да. Причините? Причините са тези отново същите. Отново същите. Липсата на родителя, ниският статус социален на родителите, това са причините. Образованието не е част от ценностната система на този етнос. Там много трябва да се работи. Колко ученици бяха върнати за учебната 2018? Това е на училище. Това е на едно училище. Къде е трагична обстановка? Трагична? Смисъл, къде е най-тежък проблем? Ами, вижте, то е процентно, защото там, където броя на учениците е най-голям, естествено, че процентът ще бъде най-висок. Но ако говорим за, така, за равно, да, мога да кажа, че в Мъглиж и в Николаево. Това са. Ами, да, не са 100%. Ами да, там е по-нисък процент. Те имат интерес към образованието. Тези междуинституционални екипи, те си ли сте някаква възможност да привлечете представители на църквата, на медийството, специално медийството си имат много пълна система. И там, айде, православната църква, не знам колко ще ви помогне да прецигане. Да, разбира се. Протестантски вярвания... Католическата има изключителен опит с фондация Дон Боско. Аз бях преди 2 седмици. Чакайте, зададохме въпрос. Да, сега ще го спомня. Търсили ли сте подход заедно с тези религиозни деноминации и тези са помогнали? Да, разбира се, аз това казах, но ние не можем, няма как тях да ги включим официално в заповед, за да бъдат в... Те се включват към екипите на училището, с които те работят. Имаме такъв, например, мога да кажа един такъв добър пример за основно училище Антон Страшимиров, което е в Казанлък, в квартала. То е също всички там, децата на 100% са от ромски происход. Да, с него се работи. По същия начин тук в Лозенец работим и с Свят без граници, с Дон Боско и с различни неправителствени организации или хора в Черпан също в основно училище Кирил и Методий, където са от 100% от ромски происход, също ползват. И те са част, в смисъл те са част и подпомагат екипите. Не можем без, нали, не можем сами. Ами, значи, повече отпадат децата. Първо, трудно беше обхващането на 5-6 годишните за детските градини предучилищна. Сега този процент се увеличава, но отпадат в между 5 и 6 клас. Това е най-високия процент всъщност на децата, които... Ами да, след начален етап, 5-ти клас, 6-ти клас и да. И вече възрастта. След това в първия гимназиален, смисъл в 8-ми клас, когато завършат вече средното си образование, там също не е малък броя. Ние, аз съм го казвала и мога да го кажа и сега, всяка година по повод на държавния план прием, защото механизма не е нещо извън всичко. Той е свързан. А всяка година в държавния план прием завършващите седмокласници и приети в 8-ми клас, около 200 ученици не се записват и не продължават образованието си по различни причини. Някои напускат страната, но те са малка част, другите просто остават основно образование. А трудно е с тези, които след това
започнат 9-ти клас, в смисъл влязат сега вече 8-ми, след основно образование в 8-ми клас. И е много важно първата година екипа да работи, за да ги приобщи и задържи в училището. И след това вече съм не отпадат. Просто те виждат, започват да работят и виждат и остават там. Това го споделят и директорите и на професионалните гимназии, защото по-голямата част от децата и в средните училища, разбира се, отиват, но по-голямата част отиват и в професионалните гимназии. И първата година им е най-трудно и те полагат усилия за това. Така че има стимули за училищата, т.е. допълнително финансиране, а някакви стимули за родителите, да помагане има ли? Има, може би, родители от малки населени места, които за тях да платят дори картата месечна за транспорт на децата си, ако учат в професионално училище в града, е голям проблем. Но такива родители как се подпомагат? Да. Трандева, ти можеш ли да кажеш или аз да кажа? Да, макар че да. Макар че аз нямам пътуващи ученици, но е регламентирано пътуващите ученици от населено място към населено. Не, тя каза просто примерно е това. Да, че се заплащат картите на учениците. А помощи в натура, да. Значи когато ученик отсъства, тези средства, говоря за средствата, които се подават отсъствията над 5 отсъствия, тези средства после се връщат в училището. И всъщност училищния екип решава, след като прецени какъв е проблема за отсъствието на ученика, и в много от случаите се предоставят в натура. В смисъл, купува му се карта или материали, или учебници, да, или учебни помагала. Това вече е решението конкретно за всяко дете, защото то не е еднакво, така че има такива възможности, както и от средствата, които се дават по, за деца и ученици от уязвимите групи по същия начин и за извънкласни дейности и за организиране, даже мога да кажа и на екскурзии или на такива мероприятия, защото много е важно, когато видим малко подобрение, ние да поощрим, да покажем, да похвалим, а не само да казваме, защото всеки един ученик, всеки един човек по принцип обича да, да е показан, че той е значим, и това е също важно, макар и малко да има постижение детето, то да се показва. За последните 10 години от вашето училище, това си водите някаква сметка и вие, колко от децата са завършили след това висше образование? И имате ли случай някой от вашето възпитателите да се върли като преподавател в училище? Ами, с последната част на въпроса ще започна. На този етап нямаме завърнал се като преподавател. Имаме завърнали се ученици, като общи работници, като охрана, но като... Да. И имаме много ученици, които са завършили и продължават висше образование. Имаме и такива, които започват, но не завършват. Имаме ученици, учили и завършили в Тракийския университет. Социални дейности е най-често желаната специалност от тях, имаме екология, имаме дори адвокат, имаме завършил Бургаския свободен университет. А то там куче да вържиш и завършиш. Не, ми не знам. Какви екологията? Колегите. Здраво, така ставите за теоретици. Тази година нямаме. Не, тази година. И миналата нямаме. Да, и миналата нямахме. По-миналата имахме. Да. Но абитуриенти. Абитуриенти нямам. Тази нямаха и миналата. И миналата нямаха, да. Въвеждането до тези уж по-строги мерки с санкции за 5 отсъствия, лишаване от лимен с добавки от 3 месеца, нещо... Ами, малка част. Малка част се стряскат и аз за това одеве казах, че е трудно, когато... Да, те го казват и ние също сме го споделили, даже и с министъра го коментирахме, когато беше срещата, че той казва, да, ние, аз днес отивам с 5-те или там колко са на брой деца на Дебера Роси и аз днес идвам с определена сума. Която дали ще ми бъдат спрени детските сега или не, това няма да ми помогне. И затова ви казвам, че се работи и търсим и други механизми, но тук е много трудно. Тук е много трудно именно в това.
А някои от училищата, например, непопулярни различни мерки, някои от училищата, например, наемат един от родителите на половин работен ден или на цял като охрана, като портиер. В смисъл да го привлекат към образователната институция, защото когато той е безработен, ако има желание, разбира се, защото в много голяма част от случаите няма и желание, имаме много въведени помощник на учителя. Те са с тази цел да помагат и да ходят, за да не е така, че учителя вместо да учи и образова децата, той да тръгва веднага да търси защо ученика го няма. Помощник на учителя и педагогическите съветници, които даже при госпожа Трандева също много така активно работят, а пък и в други учители, образователни медиатори. Тези длъжности училищата могат именно от тези средства, които им дават за уязвими групи, да назначават такива хора. И те се стараят да са от образовани все пак, трябва да имат определено образование, да са от етноса, за да могат по-лесно да въздействат. Не, той беше преди това, но всъщност, ами пак беше с постановление на Министерския съвет. Не, същото, почти същото беше, малко е по-голям обхвата, но тогава беше определено за една година, а след това вече с постановление 100 от юни 18-та го направиха постоянно действащ. Да, преди това, разбира се. Да, преди това.